Двамата баджанаци, виж как се обичат. Единия го постригва. Къде е маймунката, Ето е маймунката. Браво на баджанаците, радват има. Къде е маймунката? Ти чорав ли си, аут? Аут и ето тука. Не става, ма. Абе как ще не става? Аут. Аут. Ама това не е за хора от Ивайло от Черногорно. Не става, шима гей. Не стана ли? Моя е друг, не знам. Виж. Пробвай. Виж, две излиза. Къде две бе? Само искам да ми скараш. Jesus Christ! Китайски буйка или какви са тук? Аз съм китаец. Ма китайцус? Китайцус? Пускаме музика от тета. Ето, чакаме този матч да свърши 2-0 и ще вземе 150 евро. Отиваме на разбивация, дискотека, вататека, видеотека. Айде по-полека. Аз отивам в моя офис. Чао!